Най-често крадците използват два характерни похвата. Единият е методът на спуканата гума. Крадците издебват удобен момент, най-често край банки и големи търговски вериги, и срязват гумата на автомобила. Те са добре подготвени и действат смело и бързо. От полицията съветват хората в подобна ситуация да не оставят отключени вратите на колата си. Другите начини, това са чрез използване на специални устройства, които създават впечатление, че автомобилът е заключен дистанционно от водача, а той остава незаключен, и те извършват кражба на предмети и пари, които са оставени в автомобила. Затова съветваме гражданите под никакъв предлог да не оставят в автомобилите си паркирани край търговски обекти скъпи вещи, скъпи предмети, които са закупили.